Любимото ми е чат, много обичам Google Maps, направо. Аз още от малък тъй чувъркам в Google Maps. Като бях малък, аз имах компютър, нали? Те първи клас ми купиха компютъра, ама ми прикараха интернет чак във втори клас. И сега не знам дали е било преди да ми прикарат интернет или след като са ми прикарали, или въпреки това съм го правил. Не, може да е било след като са ми прикарали, защото първите 1-2 години бях с ограничен интернет и почти за нищо не ми стигаше човек и нито можех да свалям някакви работи, нищо. И помня, че ходих в Бабине, при баба ми ходих, те имаха компютър с дядо, където го беше оставил вуйчо ми, защото той живееше в Испания човека, и им го беше оставил да може да се говорят по скайп това онова. Баба ми се беше научила, можеше да борави с комп, всичко, много модерна баба беше. Сега вече не ги помня тези работи, ама както и да е. И аз ходих от тях да мога да ползвам неговия компютър, дето им го е оставил. Имаше Google Earth на компютъра. Вие представяте ли си какво беше той за мене? Боже, аз можех да въртя планетата и да въртя Луната и да въртя Марс. И съм такъв. Към бах ти якото. И тогава за първи път разбрах, че можеш да гледаш някакви работи. Ма то тогава още не беше май толкова развито. Сега нямам спомен. Ама гледах някакви градове, къде се намират и някакви такива работи, човек, и сам някакъв майко. Право, и всеки път ходих, сам молих такъв да сядам на компютъра. И другото, което цъках, беше Зелената империя, една игричка, дето съдиш моркови, човек и си гном. Както и да е. Обаче Google Earth до ден днешен помня, аз на моя компютър никога не съм го имал, то мисля, че вече можеш онлайн май да влезеш. Не знам. Май може онлайн. Обаче това ми е един от ярките спомени така за какво съм ползвал чужд компютър. И за какво често съм бил в Бабина да мога да ползвам компа, да разцъквам на Google Earth. Аз през половината време нищо не съм правил, сигурно просто те съм гледал някакви неща, защото аз не помня, имаше ли тогава Street View? Наистина не помня, ама Street View по-късно го, той да е имало за България, няма да е имало, ама наистина не помня от коя година вкараха Street View, ама ако е имало, със сигурно съм го ползвал. Това е Рила с сняг. Митко, това е национален парк, Рила бе, какъв е вика този облак до Македония. Ох бе.